Здравейте, приятели, последователи и гости на моя канал. Приветствам ви всички с добре дошли. Аз съм Медея Петрова и днес ще направя за вас един много силен, много мощен и много хубав ритуал, който е Киприянова молитва. Но тук по-различното е, че след всяко четене на молитвата аз ще лея олово. Леенето на олово го практикувам от доста време. Първо изкарах курс при Ауме Боси, след това изкарах и курс при моята учителка Веда Морана Одина, Вишмак и Целител 2. Там изучаваме леене на олово също. Работя и по двете методики, според човека и неговия проблем. Също така, моята прабаба е ляла олово, но там идеята е била при уплах и да се изкара уплаха, който е бил примерно от животно, от кола и така нататък. Докато аз реших да го усъвършенствам и тук идеята ми е дори когато лея олово за уплах, не само човека от каквото се е изплашил и да излезне на оловото и аз да кажа: о, изплашили сте се от куче, и така хората много да се впечатлят. Мен идеята ми е едно по-дълбоко изчистване. Освен уплаха, да се изчисти стар негатив. Колкото може да бръкнем по-дълбоко в изчистването и в оловото да излезне всичкия негатив, който е и от детството, и от юношеството на хората и така нататък. Не последния уплах, който сме преживяли. И така малко се отнесах да ви разказвам. И сега ще правя Киприянова молитва с леене на олово. Преди време в моя канал Медея Петрова имах Киприянова молитва, която имаше голям интерес, над 30 000 гледания, обаче по погрешка, когато местих част от нещата във втория си канал, изтрих. И сега ми се даде, че тази молитва трябва пак да я запиша, но този път ще стане още по-силно изчистващо, още по-мощно, защото леенето на олово събира много негатив и става още по-силно. Така, сега започваме. Така, аз докато чета молитвата, се разтапя оловото и в него се събира негатива. Този ритуал от мен и от всички, които ще попаднат на това видео, този ритуал ще работи за мен, моето семейство, моите близки и за всички, които ме слушат, тяхните семейства и тяхните близки. За слава на Отца и Сина и Светия Дух. Амин, амин, амин. В чест на християнския егрегор, за слава и хвала на Отец, Син, Свети Дух. О, Създателю вечен, Творец на добро, Ти можеш всичко. Превърни в злото в мен, около мен, над мен, под мен, зад мен, пред мен, в светлина, добрина и любов. И ако възли някой е връзвал, да се разкъсат. Амин. И ако някой нещо в гроб е зарил срещу мен, да се разпадне на прах. Амин. Ако клетва изречена е, да се обърне в благословия и да се върне обратно. Амин. Ако с желязо злото е сторено, да се разпадне, да се разпръсне, да се обесили. Амин. Ако с кръв злото сторено е, да се превърне в роса, осветена от Бога, да се изпари и изчезне. Амин. Ако вода от мъртвец е полята, разпръсната или влята, да отиде в земята и в водата, да се превърне в живителна сила небесна
и да дарява живот, плод и любов. Амин. Ако злото за раздяла направено е, да се разпръсне и върне в земите на мрака. Амин. Ако прокоба за смърт е направена, със силата моя и тази на Господа наш, живота измолвам и смъртта връщам, докато времето определено отгоре настъпи. Амин. Ако злото за бедност и глад е повикано, да се превърне в имане, пари, сполука и здраве. Амин. Ако болест неверна е пратена, аз Киприян, със силата Божия назад те изпращам, окована с силата Божия и светлината небесна. Амин. Ако злото от чедо лишава, трижди с кръста посочено, да се върне в страната на мрака и там да остане. Амин. Ако прокоба за лудост и душевни страдания, злото е сторило, аз Киприян го връщам, ако то върне покоя, ума и здравето в този момент на, кажете вашето име, амин. Ако злото това не изпълни, ще бъде изпепелено, за да се върне душата, покоят, здравето тука, амин. Ако злото семейство и сватба разваля, посичам го с меча светлинен небесен и връщам пръстена цял, здрав, вечен и силен. Амин. Ако злото ви пречи, да си отиде. Върви си, върви си, върви си. Искам глас Киприян, магът небесен. Иди си веднага. Амин. Никой не може да се прилепи, ако заповядаш да се тръгне и да те освободи. Съвсем уверено и категорично, без страх, неувереност или колебливост. Отказвам намеса, премахвам връзки, отказвам съдействие, заповядвам сега и завинаги прекъсване. Не разрешавам чужда намеса, не позволявам чужда енергия в мен да се намесва. Аз съм себе си, аз съм Христово съзнание, аз съм Христова любов и Христова енергия в моето тяло. Аз съм божествена истина в божествено тяло. Амин. Ето тук излезна всичкия негатив от мен, от всички, които ме слушат. Висшите сили знаят до кой ще стигне това видео. О, Създателю вечен, Творец на доброто, ти можеш всичко. Превърни злото в мен, около мен, над мен, под мен, зад мен, пред мен, в светлина, добрина и любов. И ако възли някой е връзвал, да се разкъсат. Амин. И ако някой нещо в гроб е зарил срещу мен, да се разпадне на прах. Амин. Ако клетва изречена е, да се превърне в благословия и да се върне обратно. Амин. Ако с желязо злото е сторено, да се разпадне, да се разпръсне, да се обезсили. Амин. Ако с кръв злото сторено е, да се превърне в роса, осветена от Бога, да се изпари и изчезне. Амин. Ако вода от мъртвец е полата, разпръсната или влата, да отиде в земята и в водата, да се превърне в живителна сила небесна и да дарява живот, плод и любов. Амин. Ако злото за раздяла направено е, да се разпръсне и върне в земите на мрака. Амин. Ако прокоба за смърт е направена, със силата моя и тази на Господа наш, живота измолвам и смъртта връщам, докато времето определено отгоре настъпи. Амин. Ако злото за бедност и глад е повикано, да се превърне в имане, пари, сполука и здраве. Амин. Ако болест невярна е пратена, аз Киприян със силата Божия назад те изпращам, окована със силата Божия и светлината небесна. Амин. Ако злото от чедо лишава,
трижди с кръста посочено, да се върне в страната на мрака и там да остане. Амин. Ако прокоба за лудост и душевни страдания злото е сторило, аз Киприян го връщам, ако то върне ума, покоя и здравето в този момент на, кажете вашето име, амин. Ако злото това не изпълни, ще бъде изпепелено, за да се върне душата, покоят, здравето тук, амин. Ако злото семейство и сватба разваля, посичам го с меча светлинен небесен и връщам пръстена здрав, вечен и силен, амин. Ако злото ви пречи да си отиде, върви си, върви си, върви си, искам го аз Киприян, магът небесен, иди си веднага, амин. Никой не може да се прилепи, ако заповядаш да си тръгне и да те освободи, съвсем уверено и категорично, без страх, неувереност или колебливост. Отказвам намеса, премахвам връзки, отказвам съдействие, заповядвам сега и завинаги прекъсване, не разрешавам чужда намеса, не позволявам чужда енергия в мен да се намесва. Аз съм себе си, аз съм Христово съзнание, аз съм Христова любов и Христова енергия в моето тяло. Аз съм божествена истина в божествено тяло. Амин. Тук доста същества същности излезнаха. Нали, чак тук уловото взе да се разпада, нали, смисъл, нали, това в края да се рони. Така че тук доста негатив излиза, доста уплах, доста астрални същества, доста негатив с пирони и всевъзможен негатив. Тук и за раздели виждам. И сега продължаваме трети път с третата отливка. О, Създателю вечен, Творец на добро, ти можеш всичко. Превърни злото в мен, около мен, над мен, под мен, зад мен, пред мен, в светлина, добрина и любов. И ако възли някой е връзвал, да се разкъсат. Амин. И ако някой нещо в гроб е зарил срещу мен, да се разпадне на прах. Амин. Ако клетва изречена е, да се обърне в благословия и да се върне обратно. Амин. Ако желязо злото е сторено, да се разпадне, да се разпръсне, да се обезсили. Амин. Ако с кръв злото сторено е, да се превърне в роса, осветена от Бога, да се изпари и изчезне. Амин. Ако вода от мъртвец е полата, разпръсната или влата, да отиде в земята и във водата, да се превърне в живителна сила небесна и да дарява живот, плод и любов. Амин. Ако злото за раздяла направено е, да се разпръсне и върне в земите на мрака. Амин. Ако прокоба за смърт е направена, със силата моя и тази на Господа наш, живота измолвам и смъртта връщам, докато времето определено отгоре настъпи. Амин. Ако злото за бедност и глад е повикано, да се превърне в имане, пари, сполука и здраве. Амин. Ако болест невярна е пратена, аз Киприян със силата Божия, назад я изпращам, окована със силата Божия и светлината небесна. Амин. Ако злото от чедо лишава, трижди с кръста посочено, да се върне в страната на мрака и там да остане. Амин. Ако прокоба за лудост и душевни страдания, злото е сторило, аз Киприян го връщам, ако то върне покоя, ума и здравето в този момент на, кажете вашето име. Амин. Ако злото това не изпълни, ще бъде изпепелено, за да се върне душата, покоят, здравето тука. Амин. Ако злото семейство и сватба разваля,
Посичам го с меча светлинен небесен и връщам пръстена цял, здрав, вечен и силен. Амин. Ако злото ви пречи, да си отиде. Върви си, върви си, върви си. Искам го аз, Киприян, магът небесен. Иди си веднага. Амин. Никой не може да се прилепи. Ако заповядаш да си тръгне и да те освободи, съвсем уверено и категорично, без страх, неувереност или колебливост, отказвам намеса, премахвам връзки, отказвам съдействие, заповядвам сега и завинаги прекъсване, не разрешавам чужда намеса, не позволявам чужда енергия в мен да се намесва. Аз съм себе си, аз съм Христово съзнание, аз съм Христова любов и Христова енергия в моето тяло. Аз съм божествена истина в божествено тяло. Амин. Това беше ритуала за днес, приятели. Направих го така, както ми се даде. С Киприянова молитва и слеене на олово. Всички знаете колко е силна Киприяновата молитва, но когато се съчетае с оловото, нещата стават още по-силно, изчистващи, още по-мощни и с още по-хубави резултати. Ако желаете лично изчистване, може да ми пишете на WhatsApp, Viber, Messenger, където ви е удобно. Оставила съм контакти в описанието на видеото. Също така, ако желаете да се развива канала и това, което правя, може да ме подкрепите и с членство в YouTube или с финансова благодарност на сметката, която съм оставила. Благодаря ви още веднъж. Иначе за леенето на куршум има най-различни неща според симптомите на човека. Може за уплах само, може за паник атаки, за стрес, за любовен негатив, за изчистване на рода, който ритуал аз препоръчвам, тъй като е много хубаво така рода да се изчисти. Ако имате нужда, пишете. От мен, чао, чао! Бъдете здрави, щастливи и благословени!